Нека да превърнем това кълбопрежда в ето тази чанта. Това е модел Blink, един ваш много любим модел. А преди да се захвана с изработката, разбира се, ще си запаля свещ и се захващам. Клиентката ми си избра един наистина много красив цвят, а този модел, разбира се, идва и с пришити камъчета. Ето и как започва да се получава чантата. Направила съм базата, дръжката и сега съм си изкарала камъчетата, за да ги пришия. Ще ги добавя ето тук в средата на чантата и няколко часа по-късно добавих както камъчетата, така и синджира и ето как се получи крайния резултат. Стана много красива, наистина цвета просто е уникален. Ако искате и вие да си поръчате, може да ми пишете тук в TikTok налично или пък в Instagram, може да разгледате и сайта, където има цени и всички модели.